Чекай, бе. Ето аз снимам. Аз не съм снимам. Аз го снимам как краде жица. Как краде жица, бе. Ма да ме поставя, бе. Какво е? Сигурен краде. Боби. Look at that. Вижте го! Вижте го! Той ще влезе в... Рекордите. Бабо! Ще Айде. падне! Бабо! Айде, давай. Той ще влезе в рекордите! Гледайте с плати за ключи! Баско! Плати! Ще падне. Това джангал краде. Бей за толкова. Ще го сгази кола. Майко! Ой, Боби, стизай. Цигин краде жица, гледайте. Ще слез после. Това ще падне. Приготви се 911. Готов съм да набирам. Така се покажеш. Това беше за доказателство, че не сме го съборили ние. Джанго, ти падна от клона. Айде бе, че заваляй тук, че умриме. Мамка му тук е... Порай! Порай, ала там отдолу, че тук вали. Айде, Боби! Ето едно джангалче прелита в долината. Снимай ги тия джангалчета. Ето и топката. От крушата! Ето го, че кради. Вижте го, Вижте го!